Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео, както сте видяли от заглавието, ще пробваме здравословни TikTok рецепти. Вчера влязох в TikTok и подбрах няколко, които сега заедно ще пробваме. Освен че ще ги пробваме, ще давам оценка на всяка една от рецептите. И също така, за да го направим още по-интересно, ще изчисля калориите и макронутриентите на всяка рецепта и вие ще ги виждате на екрана. Предлагам да започваме с първата рецепта, която ще е здравословни бисквитки, само с 4 съставки. Така пише. Пускам клипчето, ще ви излиза на екрана и на вас клипчето, за да може да го гледаме заедно. По принцип, винаги когато съм правила бисквитки с фъстъчно масло, никога не ми се получават. Просто става една такава лепкава консистенцията и не мога да ги докарам до този кръгъл вариант на бисквитките. Но ще пробваме сега с тези 4 съставки, може пък да стане. Така че, нека да приготвим продуктите. Ето ги всички продукти, които са необходими. Аз ще използвам лешниково масло, тъй като фъстъчното масло, с което разполагам, е прекалено стегнато, а както видяхме, трябва да бъде с течна консистенция, така че съм сигурна, че с това масло ще се получи по-добре рецептата. Това е на марката Genius Nutrition. Линк ще има към сайта им долу в описанието, както винаги, както и код за отстъпка. Едно яйце, кленов сироп, останало още малко и малко бъдемово брашно ще ни бъде необходимо. Също така една купа, в която да разбием всичко и съм си приготвила везна, за да мога да изчисля след това калориите и макронутриентите. В видеото видяхме, че тя слага всички съставки на око, както и аз ще направя, просто за да ги изчисля, ще ми е необходима везна. Започваме с маслото. Ще сложа около 2 лъжици. Мисля, че ще бъде достатъчно. Също така включихме фурната да загрява, да може да е готова и да не е необходимо да я чакаме. Това всичко излиза 65 грама. Ще го закръглим на 70. След това слагаме от кленовият сироп. Той е много вкусен, не знам дали сте пробвали, обаче е и доста калоричен. Като меда, общо взето. Да сложи повечко, 30 грама. Слагаме пак на везната. И го правим. 10 грама. Само 10 грама. Ами, тя също слага супер малко. Да. Мириш хубаво. Какво тя? Също така тя оформя бисквитките с прибор, който е за сладоледени топки. Не знам дали забелязвахте. Мисля, че имам такъв. Сега ще погледна, ако не, ще трябва да бъде с лъжица. Сега взимам тавичката с хартията за печене и започвам да ги оформям. Радостин е прав. Ще ни трябва още малко брашно, защото ние не е толкова густо, колкото преди. Много е течно. Да. Мисля, че няма да стане. Още 10 грама или? Еми да, примерно още 10 грама. Май станаха повече от 10. 14 станаха. Айде 4 грама. Айде 14. Общо 24 грама седно. Много си точно. Да, звездничката. Ето го моя прибор. Сладолед, розов разбира се. С зелено. Така. Малко по-малки са бисквитките. И разбира се, при мен са доста течни, но... Смята, ако не беше сложила, ще бъдеш много. Ох, те обаче, виж как спънаха. Но тя слага много малко брашно. Чакай. Да, доста течно това. Чакай. Бе, при мен ще се получат като някакви... Не, това няма форма на бисквита. Аз ти казах, че не ми се получават бисквити с фъстъчено масло или там с което и да е масло. Много е маслото в случая беше доста течно и трябваше още повече брашно. Еми да, ма нали трябва като не е горе-долу да направя. Това нещо трябва да се получи, поне да е вкусно. Да, ще. При нея мисля, че бяха 8 бисквитки, понеже не се вижда много на видеото.
Ще се опитам и аз да ги докарам толкова. Не! Е, кова е тази бисквитове? От цяла торта стана. Нищо. Ако поне са вкусни, пак имаме успех горе-долу. Да ти кажа, този прибор беше малко безсмислен. Можеш и с лъжица това да го правя. На 180 градуса за 20 минути. Добре. Слагам ги. Докато бисквитките от първата рецепта са във фурната, пускаме да правим втората рецепта. Виган. На своят кашу. Аз съм яла чукил, но не съм правила чукил. Place back in the freezer for at least 15 to 20 minutes. Top with more flaky sea salt, cut into squares, and it comes out actually... Да. Ето и продуктите. Аз вече съм се приготвила. Чоколет чипс, т.е. шоколадов чипс. Отново имаме кленов сироп, ванилия, сол, тази интересна слоница от баща ми. Отново ще използвам... Хималайска сол, аз пък морско сол, всичко е морско сол. Ще използваме отново това масло. Бадемово брашно, остава ми още малко. И кокосово брашно. Също ще ни трябва и кокосово масло, когато разтапяме другия шоколад, но за това малко по-късно. Отново съм си взела купа и започвам да смесвам продуктите. Обаче си пускам клипа, защото тук са повече съставки и да криям кое след кое. One cup, понеже тя говори в американски единици, които аз не разбирам, ще сложа отново това на око и ще ви кажа колко е като грамаж. А после, когато казва половин цена половин чаша от бадемовото брашно, съм си взела една чаша и ще напълня и реално ще изтегля да видим колко е като грамаж. Така, тук изглежда, че тя е сложена не повече от 100 грама. Така че само... Нещо ми заглъхна ухото. Отвори го. Добре. То свърши цялото масло. Яко мазнини тук. Отново... Моето масло е по-течно от нейното. То няма как да взема точно същото масло като нейното, защото е някаква американска марка, която тук не вярвам, че я има. Ето. 101! Като грамаш. One third of maple syrup. Една трета чаша. Сироп. Не знам колко грама ще е това. Аз виждам, нали, колко слага. Гладо, колкото на предната рецепта. Мисля, че около 30 мл. Не знам. До тук. Гордо. Кажи ми стоп. Давай, давай. Ми няма то... повече. Е почти. То цялото ти е. Браво. Окей, okay, айде слагай го това. Айде, да видим колко е това. Има ли 30 грама? 35. Браво. Една четвърт. One fourth, да. Сигурно пак ще е около 30 грама. Толкова да. Горе-долу изглежда. Но така че направо слагай 30 грама. То тяхната мерна единица с тия къпове много относително според това какво слагаш. В смисъл дали е течна консистенция, дали е твърда консистенция. Много бърка. Не знам как се справят. 30 грама. След това е за бадемовото. Half a cup, т.е. половин чаша. Да сложим от... Да, тоест повече. Бадемовото е повече, по принцип. Само че... Сега ще проверим дали имаме друго. Май ще тире цялото, да. Ето, сигурно ще тире цялото. Колко? 13. Май ще трябва да сложиш повече от кокосовото. Не, мисля така да го оставя. Да, не стане много течно. Колко казах, че сложих от това? 30. Айде, 40 ще сложим от това. Още 10. Да. Ое. И сега разбъркваме всичко това. Айде, 20 ще сложим. След това върху хартия за печене
трябва да го сложа и да го сложим в фризера. Ето, нашата основа е готова. Flatten onto a square baking tray and place in the freezer. While that's in the freezer, start making the chocolate lid. Place in the freezer. Не казва колко. Не за малко, сигурно. Добре, ще го сложим за 10. През това време трябва да стопиш шоколад. Да, да стопи още шоколадов чипс и да залеем и отново да го върнем в фризер след това. Ай. Само за 10 минути. Валя бисквитките, които не искате да виждате как ги виждат. Ето така изглежда. Нищо не се вижда. Нищо не се вижда. Нищо не го покажеш. Вау! Ех, какви ще прегоряли. Е, приличат на меденки, какво? Смет отгоре ще станат хубави. Абе... Това ще има на вкус как си. Меденки друг път. На прегореленки. Много беше по-лидо. Не, не. По-малко 20 минути трябваше. Тя беше... Според мен трябваше само 5 минути даже. Е, да, ма не чак толкова лошо. Пробай това, което не е толкова изгоряло. На място, където не е изгоряло. Е вкусно. Както е тук, примерно. Ако, е вкусно. Вижте, и тази не е чак толкова изгоряла. Тук е окей. Ама там, дето е тъмно. Ето, примерно тази. Ама да кажем и тази ще е ужасна. Тази ще е ужасна. Да. Но не е толкова зле. Да, да, там, където не е изгоряла, е вкусно. Ама не, това ще го изям. Да. Давам им 5 от 10. И колко ми даваш? И аз толкова. Не съм мега, бе? Да. Но тя, той, тя той е наша грешката, че ги държахме толкова, но то така и беше казано. Това ще пишеше, да. Не, грешката идва още от там, че маслото не е същото, като не е според мен. Възможно. Сега ще разтопим шоколадовия чипс. 2 tablespoons, пак две такива лъжи ще има. Сложим, да. И трябва да го разтопим. В принцип, мисля, че ще е достатъчно това, защото не е и толкова голяма основата, така че... Mm-hmm. Да видим колко е това. 45, айде на 50 грама го закръгляме. 50? Mm-hmm. Бе, тази рецепт няма да е много хелти. Да. Иначе хаштаг хелти, хелти реципи, не знам си какво. И хората стават с впечатление, че е супер хелти. Хаштаг калорийна бомба. Да. Ще използвам кокосовото масло от Genius Nutrition. Това е един от новите им продукти, между другото. За първ път ще го правя. Мирише брутално. Така. Две лъжици, казва тя. Две лъжици ми излиза 36 грама. Това ще изглежда добре. Оооо, да. Връщам го отново в фризера, тя казва за поне 15-20 минути. Докато чакаме втората рецепта да бъде готова, започваме с третата, последна, която ще бъде този път солена. И имаме тортила чипс, нещо много интересно и лесно, поне изглежда. Пускаме. Паприка. Добре, трябва ни тортила, както видяхте, да ги нарежем на триъгълничета, стане чипс, след това да ги напръскаме с мазнина и останалите подправки. Обръщаме ги отново. След това ги слагаме в фурната за 10 минути на 180 градуса и чипса ни е готов. Тортила! 80 грама точно са две тортили. Мисля, че толкова ще бъде достатъчно, но той не направи супер много чипс. Така че сега ще ги нарежем. Okay. Трябва да пуснем и фурната да загрява пак. Хоп. Това не се получи чак толкова. Добре, мисля, че постигнах горе-долу желаният резултат. Да, час по-късно. Ами не, ама сигурно 10 минути. Така, ето. Малко повече разстояние да има между тях. Според мен, ако сложиш чесън, направиш едно добре. Аз се чудех за, за черен пипер. Ама... Ай, не. Слагам ги както... Добре. Добре, готови сме. Отиваме към фурната. За 10 минутки казвам, 180 градуса. Изглежда брутално. Да. Ето виж, отстрани основата и отгоре топинга. Я покажи. Много вкусно.
Слагам го в чинийката. Ще нарежем още. Изглеждат наистина невероятно. Имаме успех с тази рецепта. Сега... Да, ги пробваме. Пробваме, да. И това ми изглежда. Дай на мен. Чакай, дай. Малко се разпадна. Вкусно е. Обаче нещо... Много сухо. Малко е странно. Ето, пробай и ти. Само леко да не се разпадне изцяло. Да, по-бързо. Добре. Може би трябваше още малко да изчакаме в фризера. Халифа ли? Да. Хубаво. Приятно е за ядене, свежо е. Може би му дам 8 от 10. А ти? 9. Добре, добре, супер. Значи добре сме се справили. 9. Пропуснах нещо да направя, той когато ги овкуси от едната страна, ги обърна, ги овкуси от другата, но сега просто ще ги размеся малко в купичката и гордо ще бъде същото. Да, вижте как от едната страна не са овкусени толкова. Ето го нашият тортила чипс. Овкусира ли го? Бам! Така, ще го пробваме сега. Вижте това колко е симпатично. Има вкус точно на солети от тези от детството хрус-хрус, май се казвах. Много ми харесват. Много са зарибяващи. Да, окей. Ядеш въгнатидрати. Кой е правен? Така, колко им давам като оценка? Ако добавим един филм, ще е 10 от 10. Ти какво мислиш? Да. И при условие, че стават бързо и лесно. Много бързо. За 10 минути, да. И това беше последната рецепта за това видео. Надявам се видеото да ви е било интересно, да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре. Също така да напишете долу в коментарите дали искате втора част, разбира се, с други рецепти, може би още по-интересни. Нека да знам дали ви беше интересно и дали искате втора част. Оставам това на вас. И благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Целувки с мен. Чао! И да се абонирате за канала ми с камбанка.